Днес си поставих ето това устройство. То от своя страна има USB, карта, AUX и Bluetooth, което е много интересно. То се свързва към аудиовхода на автомобила, т.е. има оригинален. Някои къстофони може също да имат AUX, който да не е изведен отстрани. Устройството има дистанционно, което е удобно. Качеството на звука е много добро. Задоволително за някой, за мен ми харесва. Свързах го след контакт, което означава, че като изключим контакта или угасим автомобила, всичко гасне. Дърпаме ключовете и бягаме, не се занимаваме с изключването му. Като дадем на контакт, то се стартира и песните почват от новата. Има опция да го свържете към постоянно захранване и да си го гасите от дистанционното. Тогава не му се губят настройките или там докъдето е стигнал, почва се от там където е спрял. Мене не ме бърка това, да си почне от новата. Въпросът е, че когато изключим от контакт, угасим автомобила, бягам.